Ciao a tutti, stiamo una volta qui con il programma Cieli Aperto da televisione cristiana Bugara. Здравейте отново, ние сме с телевизионното предаване Отворено небе в българска християнска телевизия. Io Silvia Boni. Аз съм Силвия Бони. Oggi vamos parlare di una cosa bellissima che è la saggezza. Днес ще говорим за нещо прекрасно, което е мъдростта. La saggezza può cambiare tante cose. La saggezza viene da Dio. Мъдростта може да промени много неща и тя идва от Господа. Io voglio leggere con voi nei proverbi. Аз искам да прочита с вас Proverbi 9:10. В Псалм 9:10. Il temore dell'Eterno è il principio della saggezza e la conoscenza dei santi è intelligenza. И онези, които познават името ти, ще уповават на тебе, защото ти, Господи, не си оставил онези, които те търсят. И temore del Signore. Страхът от Господа la saggezza. Ще те доведе до мъдростта. Perché noi siamo persone sagge quando noi temiamo il Signore. Защото ние сме мъдри хора, които имат страх от Господа. Sai che questo è molto bello. Знаеш ли това, че това е нещо прекрасно? Perché noi sappiamo che tante volte qualcuno dice "Ah, ma quella persona è ignorante". Знаеш ли, има хора, които понякога казват този човек е човек, който не е учил много, той е необразован. Ma hai visto quanto è bello se tu c'hai temore del Signore? Виждаш ли, saggezza. Виждаш ли колко е прекрасно, когато ти имаш страх от Господа, ти си мъдър човек. Соломон е стато un uomo saggio. Цар Соломон беше един мъдър човек. И темева il Signore. Който имаше истински страх от Господа. Lui è stato l'uomo più saggio che già la scrittura già ha detto. Той е бил най-мъдрият човек според Божието слово. Lui ha costruito, è stato che ha costruito il templo. Той е бил този, който е направил храмът. Aveva una promessa per Davide che suo figlio ia costruire il templo per Signore. Той е имал обещанието от цар Давид, че неговият син ще реконструира, ще построи отново храма. E lui, como era un figlio di un re, тъй като той беше един истински царски син, che già aveva una promessa. Той имаше едно истинско обещание. Bello che lui poteva chiedere. Той можеше да поиска. Ai Signori tante cose. Да иска от Господа толкова много неща. Perché già aveva una promessa che era sua. Защото той имаше едно обещание, което беше обещание за него. Già era figlio di un re. Той вече беше син на един истински цар. E lui aveva già era un'autorità. Той беше един истински авторитет. Poteva chiedere tante altre cose per la costruzione del templo. Той може да поиска толкова много други различни неща за изграждането, отново изграждането на храма. E anche per governare, né? А също така и за да царува. Lui poteva chiedere tante le cose a Dio per iniziare a governare. Той може да иска различни неща, за които са свързани с неговото царуване. E lui ha chiesto una cosa. Но той какво направи? Поиска само едно единствено нещо. Saggezza. Само единствено мъдрост. E il Signore ha dato. Бог даде. E la parola parla che Dio ha concedito la sua preghiera. Божието слово казва, че Бог изслуша неговата молитва. Perché Perché lui ha chiesto questo? Защо той поиска точно именно това от Господа? Perché lui temeva il Signore. Aveva temore nel Signore. Защото той имаше един истински страх от Господа. E questo serve per noi. Това на нас би ни послужило.
Se nós tememos o Senhor, ако ние се страхуваме от Господа, e nós já somos uma pessoa sábia, ако ние сме едни мъдри хора, imagina tanta coisa que o Senhor pode meter em sua mão. Ти си представи какво Бог може да ти даде в твоите ръце сега. Solo per un motivo. Само заради един мотив. Perché tu temi a lui. Ти да имаш страх от него. Perché tu servi a lui. Ти да служиш на tu него. Tu crede in lui. Ти да вярваш на него. Che solo lui può ci fare capace. Че само единствено той може да те направи да бъдеш силен. Noi teniamo tanto esempio nella Bibbia di uomini che ha chiesto il Signore saggezza. Имаме много примери в Библията за мъже, които са поискали мъдрост от Господа. Un esempio è anche Nemia. Един друг пример е Неемия. Неемия сервива il Signore. Неемия служеше на Господа. E lui ha chiesto al Signore per costruire il muro. Той поиска от Господ възможност да му даде, да му даде да реконструира стените на Йерусалим. Inimigo aveva distrutto. Който неприятелът беше разрушил. Lui era un servidor del re. Той е бил един истински служител на царя. Ma lui obteve tante cose di questi re. Той направи така, че много от нещата, които царят имаше, perché il nemico aveva temore del Signore. Бог да извърши неща чрез него, защото имаше страх от Господа. Сайки, per me è molto difficile. Знаеш, че за мен е много трудно. Confiare in una persona che non teme a Dio. Да се доверя на един човек, който няма страх от Господа. Perché normalmente le persone che non teme a Dio. Защото нормално е хората, които нямат страх от Господа. Fida in se stessa. Да вярват в себе си, на своя капацитет, да вярват в своя капацитет, и на своя характер, да вярват в своя характер, фида си не quanto è studiato, да вярват в това, което те са завършили, о на позиция, че се окупа, да вярват в позицията, която заемат в този момент. E questo è per me molto preoccupante. И това за мен наистина е малко притеснително. Io voglio dare un esempio. Аз искам да ти дам един пример. La parola parla che tutta gloria viene da Dio. Божието слово говори за това, че цялата слава идва от Господа. L'uomo non è stato fatto per prendere la gloria. Божието слово ни говори за това, че човекът не е бил създаден за да приеме славата. Tu già visto notizia di tanto artista famoso. Ти си виждал новини за известни артисти, които са световни, capace, които са можещи, e quello che recita è un artista indicato agora, un artista di cinema, per esempio. Ти си виждал новини за артисти от киното, големи световни имена, che recita bene, които много добре се справят за да рецитират, bella posizione, които се справят много добре на тяхната прекрасна позиция. E perché si ammassa dopo? Какво се случва с тях? Защо те се самоубиват? Perché lui c'è la gloria. Защото цялата слава е на Господа. La gloria sua. Цялата слава е негова. La gloria di uomini. Славата на хората, porta на човеците, sua propria morte. Води човеците към смърт. Per questo che la saggezza che viene da Dio. Ето защо мъдростта, която идва от Господа. Questa veramente. Тя наистина. Ci porta a conoscere lui di più. Ще те заведе така, че ти да можеш да познаеш него повече. Affidare 100% in lui. Ти да се доверяваш 100% на e него. E ci togli i temori. И ще махне страха. Ci togli paura. Ще махне страха, ще махне твоите човешки страхове, които се те обсебват. Ще то ли паура? Ще махне човешкия, буквално ще махне всичко човешко в тебе. Perché o che leva uomini a entrare numa situazione deprimente. Защото точно тези страхове правят човека да влиза в ситуации, които са обсебващи. Е, понякога. А паура. И точно този страх. La parola c'è
un verso per un giorno dei anni, 365 volta. Ето защо Божието Слово има Слово, което е специфично за всеки един индивид през 365 дни в годината. И това Слово казва, не се страхувай. Не дей да имаш страх. Então não possiamo tenere paura. Ние не може да се позволиме да имаме страх. E quando noi teniamo paura, когато ние имаме страх, stiamo dando posto per inimigo di distruggere. Ние даваме място на нашия неприятел да влезе с неговите разрушителни мисли. E per lui non importa quanto tu è intelligente. За него няма значение колко ти си прекрасен или умен. Per inimigo non importa quanto e che grado tu stai. За неприятела няма значение на кое ниво на човешкото развитие или на човешката раса се намираш в момента. Той започва да слага в твоя ум само страх. Паура да дар ум пасо допро лаутро. Страх да направиш една крачка след Паура да андари пела страда. След друга. Страх да излезеш по улицата. Паура да пердре quello che c'hai in mani. Страх да загубиш това, което държиш в ръцете си. Inizia a usare la sua mente. Започни да използваш твоят ум. È per questo che se tu temi il Signore. За да имаш страх от Господа, защото ако ти имаш страх от Господа, tu c'è la grande saggezza. Ти ще имаш прекрасна мъдрост. Allora, io voglio dare un esempio anche mio. Аз искам да ти дам един пример, който е мой личен. Como voi già conosci la mia testimonianza. Тъй като миналия път вие се запознахте с моето лично свидетелство. Come molto facile di parlare di me. Сега е лесно да говоря за себе си. Tu immagina io che come è stato una persona che non ha studiato. Представи си, че аз съм един човек, който никога не е учил. Tu immagina che io potrei stare qui in una televisione parlando della parola di Dio per te. Представи си, че аз можех ли да стоя тук в една истинска телевизия да говоря Божието Слово за теб. Numa lingua che neanche è mia. На един език, който дори не е мой език. Perché la mia lingua vera è portoghese. Защото мой истински език е португалски. Portoghese di Brasile. Португалски от Бразилия. Allora sto predicando per te italiano. Аз сега проповядвам на тебе на италиански език. In una nazione bulgara. В една българска нация. Oh, questo è molto bello. Това е прекрасно. Io fico molto felice de Signore fidare in me. Аз съм много щастлива, че Бог ми е дал на мене тази задача. E questi temori del Signore. И това е страхът от Господа, който аз имам. Mi ha portato qui. Точно този страх ме доведе тук. Questa è la sua saggezza. Това е мъдростта на Господа. Io ho creduto. Аз повярвах. Che anche se non aveva nessuna condizione. Че дори да не съм в състояние. Anche che non parlava la lingua. Дори аз да не говоря езика. Anche che sono un paese che non parlo la lingua. Дори аз да съм в една държава, в която нищо не разбирам от езика. Ma io temo, Signore. Но аз имам страх от Господа. Io lo so che lui può fare questo. И аз знам, че той може да направи това за теб. О, io sto emozionata. Аз съм много в момента, много съм така докосната. Como lui è grande. Колко е голям нашият Господ. Io voglio trasmettere questo per te. Аз искам да ти предам това, което Бог ми го е дал на тебе. Como lui ha fatto con me. Това, което той направи за мен. Farà con te. Той ще го направи и за теб. Temi, Signore. Имай страх от Господа. Che i temori di lui ti farà saggio. Страхът от Господа ще ти направи мъдър. Sai dove il Signore può portare te? Знаеш ли къде Бог може да те заведе точно теб? Nel posto che tu mai hai sognato. На едно място, където ти никога не си сънувал, че ще бъдеш. Където май е сънят. В една позиция, която ти никога не си сънувал, че ще бъдеш. Questo è per quelli che teme, Signore. И това е за този, който има страх от Господа. Questo è il principio della saggezza. Това е принципа на мъдростта. Temere, Signore. Да имаме страх от Господа. Io vo dar anche un'altra testimonianza di me. Аз искам да ти дам едно друго свидетелство. A poco giorno, преди няколко дни, io ricevuto un invito. Аз получих една покана. Per lavorare in Egitto. Да работя в Египет. Io ho detto, Signore, ma Egitto.
И аз казах, о Господи, Египет, точно там. Senhora, me deto, mas que giorno io ti ha dato un mappa geografico, Silvia? E Бог тогава ми отговори, ми каза, ма кой ден аз ти дадах една географска карта? Então, io voglio dire a te, Senhora, non c'è un mappa geografico per te. Аз искам да ти кажа точно на тебе, който се съмняваш в Божия повик, че Бог няма географска карта за теб. Se você teme, Senhora. Ако ти имаш страх от Господа, e se lui vuole ti portare. И ако той иска да те заведе, tu so può andare. Ти можеш senza да тръгнеш. Paura. Без страх. Non c'è paura. Не трябва да имаш страх. Ah, ma questo è molto difficile per me. И да кажеш, о, това ще бъде много ma трудно за мен. Ma c'è qualcosa difficile per nostro Signore? Има ли нещо трудно за нашия Господ? Niente difficile per lui. Няма нищо трудно за Него. E hoje, eu vou iniciar agora a janeiro. Аз искам да кажа нещо друго, че през януари месец un progetto in Egitto, в проекта за Египет para profissionalizar una scuola, е за да се профилира едно училище. Una scuola che va profissionalizzare è di 14 a 20 anni. Едно училище, което е било 14 за до 20 години. Refugiato di 5 nazioni. Където е имало където имало хора, които са отивали да бъдат като заселници от 5 различни нации. И али вамо подере парлари ти Шесу? И ние отиваме там, за да говорим за Исус. Вамо сподере портари Шесу е квела 5 насиони. Ние отиваме да занесем Исус в тия 5 различни нации. Сенса парлари. Без да говорим тяхния език. Кон ла ностра вида. Само единствено с нашия живот. Offrendo socialmente un lavoro per loro. Ние даваме една социална работа за тях. Ma non è grande, non è troppo grande questo. Погледни го този аспект, че това е нещо наистина грандиозно. Per me. Огромно. За мен. За мен. Ma io sirvo un Dio grande. Това е така, защото аз служа на един голям Бог. Tutto pode. Който, за който всичко е възможно. E per questo che io voglio dare esempio mio. Ето защо аз искам да ти дам моя пример. Perché mia vita è questa. Защото това е моя живот. Io visto che noi vediamo che Salomon. Аз виждам как ние виждаме, че Соломон е бил познат. Un uomo più saggio. Като един от най-мъдрите хора на света. Fino oggi. До днеска, quando si parla di Salomone, до днеска, когато се говори за цар Соломон, parla della sua saggezza. Се говори за неговата мъдрост. E di che tu vuoi che qualcuno parli di te? Ти какво искаш да говорят хората за тебе един ден? Questa è una buona domanda. Това е един добър въпрос. Come tu sarai conosciuto? Как ти ще бъдеш познат за хората около теб? Questo è importante. Това е важно. Cada uno de noi ha una identità. Che всеки един от нас има една идентичност. Può essere che tu pensa, ma qual è la mia identità? Tu sai. Може би някои от нас мислят коя е нашата идентичност. E tutto è discepolo di Gesù. И всички ученици на Исус. Cada uno era conosciuto per la sua identità. Всички бяха познати на хората около тях с тяхната идентичност. Qual era la identità di Giovanni? Коя беше идентичността на Йоан, на апостол Йоан? Апостол де аморе. Той беше апостола на любовта. Е così se è cada uno aveva una identità. И така бяха и другите ученици. Всеки един от тях имаше своята собствена идентичност. Педро avuto una identità. Петър имаше друга идентичност. Di quelli come si parla uomini agitato. Петър беше нервния апостол. Però dopo che lo Spirito Santo è venuto sopra lui, обаче след като Святия Дух слезе върху него, tu sai che lui è potuto fare per Gesù. Ти знаеш ли той какво направи за Исус? Allora è così, quando tu sai che lo Spirito Santo, lo Spirito del Signore sta sopra te. Така е, когато ти знаеш, че Святия Дух, който е Духът на Господа и Той е върху тебе, tu puoi vivere senza paura. Ти можеш да живееш без страх. Senza paura. Без страх. E temore del Signore.
Страхът от Господа ci darà la saggezza. Ще даде мъдрост. Sai che è una promessa. Ти знаеш, че това е едно обещание от Господа. Questa è una promessa per te e per me. Това е едно обещание за мен и за теб. È momento. Това е момента. Arrivato ora. Който е дошъл сега. Di noi pensare na saggezza che viene del Signore. Ние да започнем да мислиме с мъдростта, която идва от Господа. Perché come stai, come stiamo vivendo l'ultimo giorno? Защото така както ние живеем тези последни времена, bisogna molto di saggezza. Имаме нужда наистина от много божествена мъдрост. Espírito di discernimento. Имаме нужда от божествено разпознаване. Para discernire на ситуациите, на динамиките. Qual è certo, qual è sbagliato. На хората, това което е правилно и това което е неправилно според Господа и според неговото слово. Anche verso continuiamo in Proverbio 10:9. Ако прочетем притчи 10:9. Se parla chi cammina nella integrità, se казва така, cammina sicuro. Ma chi perverte le sue vie sarà scoperto. O chi cammina nell'altra traduzione se parla saggezza. Който ходи непорочно, ходи безопасно. Camina, а който изкривява пътищата си, ще познае. Ще се познае. Ora, quem camina na saggezza, който върви мъдро, e camminará seguro. Той ще върви с сигурност от Господа. Seguro, sai che significa seguro? Знаеш ли какво означава сигурно? Certeza. Това означава тази сигурност. Certeza. E questo che il Signore vuole dare. Точно тази сигурност от Господа, която. La certeza che tu sta prendendo la decisione giusta. Която, ако ти си взел едно решение и то е от Господа, ти имаш тая сигурност и увереност вътре в тебе, че това е правилното решение. Per questo dobbiamo temere prima lui. Ето защо преди да вземем всяко решение, ние трябва да имаме страх от Господа. Io voglio che tu capisci quando la parola parla sobre saggezza. Tutto il verso fine 10 di primo proverbio 10 si parla della saggezza. Аз искам ти да разбереш колко е важна мъдростта, защото точно в тази притча и както и в останалите от 1 до 10 говорят за мъдростта. Колко е важно вярващите да бъдем мъдри. È molto importante. Noi teniamo esempio di uomini che ha vissuto come Noè quando Dio ha dato la saggezza per costruzione dell'arca. Имаме примера, който сме видяли в Ное, когато Бог му е дал заповедта да направи ковчега. Abbiamo tanto esempio da saggezza di Dio nella vita di una persona. В Библията имаме наистина много ярки примери за това как Бог е дал мъдрост на хората, които наистина са последвали неговия повик и са направили Бог в сърцето. El Espírito Santo parla che se noi chiediamo saggezza lui darà. И Святия Дух ни казва, че ако поискаме мъдрост от Господа, той ще ни даде. Então devemos querer saggezza a Dio. Ето защо е добре да искаме мъдрост. Prima di prendere qualsiasi decisione, преди да вземем всяко едно решение, chiede a lui. Да искаме от него. Non agimo per il nostro impulso. Нека да не реагираме според нашите човешки импулси. Майке, ной ке дяма луй саджеза. Нека да искаме от него истинска мъдрост. Праки посямо прендела десизиони джуста. За да може да вземеме правилното решение за живота си. Йо прегаро пер те. Аз сега ще се моля за тебе. Сеньоре, я ти кедо, сеньор, ке ту вене гора дар саджеза, сеньор. Боже, аз те моля, дай още една, давай божествена мъдрост на всеки един. In questa decisione, сеньоре, ке questa persona sta prendendo agora, Padre. Боже, аз те моля за този човек, който трябва да вземе решение от Господа. Сеньоре, я кредо, сеньоре, ке ту пой камбиари кварке ситуационе. Боже, аз вярвам, че ти си Бог, който може да промени всяка една ситуация. Signore, io chiedo che tu vieni di incontro con questa necessità di questa persona. Боже, аз искам ти да бъдеш в контрол в тази нужда на
тази специфична нужда на този телевизионен зрител. Е que loro possa sapere discernire, Signore, la tua voce. Точно ти трябва да започнеш да разпознаваш Божия глас в сърцето. La sua decisione. Твоето решение. Dai, Signore, saggezza. Да бъди, да има мъдрост от Господа. Dai saggezza a loro, Padre. Боже, дай им мъдрост от Тебе, Господи. Para che loro possa temere a te. За да може да има истински страх от Господа. E vivere, Signore, na sua dependenza totale. И нека да започнат да живеят тяхната зависимост, която е тотална зависимост от Тебе, Боже. Всеки телевизионен зрител, Господи. Padre, io prego anche per le persone, Signore, che sta malato. Боже, аз те моля за тези болни хора, Господи. Io, Signore, profetizzo una parola di guarigione. Аз сега в обета пророкувам едно пророческо слово за изцеление в името на Исус. За освобождение в точно в този живот. In nome di Gesù. Amen, Signore, che questa persona che sta ci entregando la vita a te, Signore. Боже, аз те моля за този човек, който още има един човек, който Лишева, Signore, questa persona. Който трябва да предаде живота си на Тебе, Господи. Hoje, Padre. Точно Ти, който предаваш днеска живота си на Господа. Ти не си го познавал, но сега решаваш да предадеш живота си на Него. In nome di Jesus. В името на Исус. Que Dio te benedica Бог да те благослови. Изобилно. Eu amo voi. И аз ви обичам. До следващия път.